Здравейте, аз съм Стинмай и както знаете преди няколко дни, може би седмица, направих клип за това как да се направим фиджет спинер. И този фиджет спинер, за съжаление, ако не сте разбрали от моя инстаграм, за който ще има линк долу в описанието, за съжаление вече е на части. Причините са няколко. Работата е там, че го направих от скрапното дърво, което означава, че дървото вече не е толкова здраво, колкото е било преди. Също така не съм го лакирал, което допринася за здравината на самото дърво, както знаете лъка, допринася за неговата издържливост и още нещо. Това дърво бива постоянно подложено на напрежение от самото въртене на лагерите, което допринася за пропукване, особено когато не е лакирано. Затова то просто реши един ден да ми се разпадне в ръката. Така. Бяхте ми предложили на онзи клип, долу в коментарите, някой от вас не помня кой точно, да направя фиджет спинер в формата на логото на Батман и аз реших да го направя. Затова приятно гледане.
Ето го и фиджет спинера, вече е готов, направи го от Fibran. Това е нещо като стереопор, само че не точно. Има някаква разлика между Fibran и стереопор, но както и да е. Има два лагера. Лагерите, между другото, бяхте ме питали защо слагам два лагера в краищата. Те са за тежест, нали? Така функционира фиджет спинера. Едното върти другото, дърбъра. Всъщност, целият фиджет спинер го намазах с C200 с идеята да защити самият Fibran от спрея, да не се получат едни такива, самият спрей да ни разяде Fibran, само че стана точно това, но пък се получи, мисля, че доста ефектно, защото изглежда придоби някакси по-такъв износен вид, което мен ма кефи. И между другото, за тази писалка евентуално ще питате, това е 3D Simo, това е по-скоро 3D писалка, само че в нея влизат още няколко неща. Клип за нея ще има на края на това видео, на края на end screen. И така, ако ви е харесал този клип, дайте палче нагоре, коментирайте, лайкайте и до скоро. Чао, чао!